Здравейте, приятели, с седмият епизод на подкаста. Време е да си говорим отново за английската висша лига и това, което се случи през уикенда. Преди обаче да преминем към това, което ще си говорим и към едно много интересно мнение, този път от TikTok. Нека да ви кажа, че до четвъртък имате възможност да участвате в giveaway на Footies. Когато използвате код KONOV10, не само получавате 10% отстъпка в Footies, а и участвате в giveaway за премиум кутия с 2 фланелки в края на месеца. Така че, както се казва, можете да си поръчате една фланелка, пък да дойдат 3. Знам ли. Пожелавам ви успех на всички, а ако искате вие да наемете това прекрасно студио, можете да го направите като пишете на За футбола в Instagram и можете да ги последвате всъщност и в YouTube, защото те правят интересно футболно съдържание. Сега обаче е време да се насочим и към първия двубой. Доста интересен епизод ни очаква, сигурен съм. Нека да започнем с един двубой, който коментирах. Става въпрос за двубоя на Челси с Съндърланд. Двубой, който започна по прекрасен начин за Челси, с гол на Гарначо и всъщност с много активна игра на Гарначо. Оставяме гола на страна дори. Гарначо се връщаше в защита, правеше всичко в атаката, даваше широчината, постоянно получаваше топката. В първите 30 минути Гарначо имаше поне 4-5 ситуации един на един. Такова желание лично аз си признавам, че в Манчестър Юнайтед имаше периоди, в които не го виждах. Особено в края, когато имаше ясен разрив между него и между Аморим, поне аз не виждах Гарначо да играе по този начин. Но след като Челси поведе в резултата, дори след като Съндърланд изравни резултата, матчът влезе в руслото на Съндърланд. Съндърланд започва да си вярва все повече и повече, че може да спечели този двубой или поне да не го загуби, защото, нека си го кажем, равенство на Съндърланд срещу Челси на Станфорд Бридж ще изглежда като добър резултат. Съндърланд успя да го спечели двубоя, но искам да видите гол за 2-1. Аз го говоря това от доста време, че Челси има проблем в центъра на защитата, но този гол, само този гол, може да ни покаже, че това всъщност е така. Един централен нападател, Броби, срещу двама централни защитници. И нито един от двамата не би централния нападател. Ясно е, че няма чак толкова опит в тази защитна двойка. Ясно е, че Челси все още е в процес на изграждане, но няма как да загубиш двубой по такъв начин на ниво висша лига. Просто единият от двамата трябваше да покрива нападателя, а другия да го бие за топката, защото Броби задържа някъде около 5-6 секунди топката в наказателното поле, дойде помощта от Шемсдин Талби и резултатът вече беше 2-1 за Съндърланд. Този двубой е изключително показателен за това къде всъщност се намира Челси. Челси се намира там, че може в един момент от двубоя да изглежда страхотно. Аз си мислех, че двубоя отива на разлика в полза на Челси в началото, а то какво се обърка. Така че Мареска има много работа за вършене, това е абсолютен факт, но нека и феновете на Челси да се изкажат, очаквали ли са подобен развой на двубоя. Най-вероятно не са очаквали такъв резултат, но аз имам предвид, очаквате ли от вашия любим отбор да започне толкова силно и изведнъж някъде в хода на двубоя просто да загуби себе си и да започне да играе така, както опонента иска. И Съндърланд го направи и спечели. Нюкасъл победи Фулъм с 2-1. Отново ще отлича това, което направи Волтемаде в срещата, защото аз още от началото на подкаста съм така доста впечатлен от това, което показва той, но той е като магнит за топката. Просто загледайте как играе Волтемаде, загледайте ситуациите в наказателното поле. Имам чувството, че където е Волтемаде, там отива топката. Визирам, разбира се, гредата, която удари. Той имаше мал шанс да е греда, а не гол, но Волтемаде е изключително важен за Нюкасъл. Просто загледайте това как той се връща малко по-назад. Той е ясно, че не е типичният нападател. Ние нещо подобно казахме за Хари Кейн преди, че е 9,5, т.е. между 9 и 10. Това го прави и Волтемаде. Връща се назад, по този начин освобождава крилата. Наистина страхотен футболист взе Нюкасъл и аз не съм го гледал чак толкова много в Германия, в Щутгарт, но по това, което пишат в социалните мрежи хората, изглежда той по такъв начин е играл и там и Нюкасъл е видял точно това негово силно качество. Много сериозна грешка на Калвин Баси при първия гол. Тук това беше третата греда всъщност за Нюкасъл в срещата. Тук гредата прибра топката в мрежата. Колко е различно обаче? Вижте, Нюкасъл удря 3 греди в двубоя, но пък веднъж гредата прибра топката в мрежата. Миналия кръг си говорихме за това, че Ливърпул щупи гредите срещу Манчестър Юнайтед. Нито една от гредите не се превърна в гол. Но пък това е. Спортният шанс понякога е такъв. Искам и се да поговоря малко за Кевин, защото първо той е много интересна фигура, най-скъпото попълнение в историята на Фулъм. Влиза от пейката за сега, все още не почва като титуляр, изключително опасен в ситуация 1 на 1.
но много остър играч. Той беше в основата на изравнителния гол за Фулъм с центрирането си. Там стана един карамбол след греда за Фулъм пък от друга страна и Фулъм изравни резултата. И после дойде още една грешка на Калвин Баси. Просто не беше това двубоя на Калвин Баси. Иначе стабилен от началото на сезона Баси, но в днешния двубой просто имаше много сериозни проблеми и на практика загуби точките за своя отбор. Както се казва, случват се такива неща, но просто грешките му се натрупаха в един и същ двубой. Първия гол сбърка той, втория гол сбърка той и Нюкасъл си спечели срещата. Много, изключително важни 3 точки за отбора на Еди Хау. Пресата на Манчестър Юнайтед. Открихме я в 9-тия кръг и това е нещо, което може би трябва да извадим на първо, второ и трето място от този двубой за Манчестър Юнайтед. Това е рецептата за победите на Манчестър Юнайтед. Просто трябва да работи пресата и по този начин не личи играта индивидуално на нито един футболист. Можете ли да ми кажете един футболист, който не игра добре за Манчестър Юнайтед в хода на двубоя? Един, но само един. Не търсиме да кажете вдясно Манчестър Юнайтед не беше добър. Тук говорим за един футболист. Когато работи системата, няма нужда от индивидуалности. И точно това се случи в този двубой. Изключително важни голове за Куня. Бемо вкара 2 гола, Куня вкара 1 гол. Просто имаха нужда те двамата от това да започнат да влизат ударите им в вратата. Да, някой би казал, че Манчестър Юнайтед от 3-0 успя да допусне 2 гола някакси, за да стане 3-2, но пък много бързо след това вкара 4-тия гол. На практика нямаше драма в тази среща. Юнайтед отново допусна 2 гола от статични положения, трябва да го кажем това, защото аз ви казах и в миналия епизод, когато един отбор спечели, няма да вадим само позитивите за него. Ще опитаме да намерим и нещо, което може да бъде подобрено. Защото съм сигурен, че и феновете на Юнайтед не са на мнение, че всичко е перфектно в отбора, затова нека го кажем. Пак беше пуснат гол от корнер, другият гол също от статично положение, така че това се превръща в нещо като ахилесова пета на Манчестър Юнайтед. И един много интересен въпрос имам аз. Аз даже и себе си питам. Аз съм си го записал като въпрос. В коя битка е Манчестър Юнайтед? Топ 4, топ 5, топ 7, къде точно е Манчестър Юнайтед? Защото вижте къде е Юнайтед в класирането. Около Манчестър Сити и около Ливърпул. Добре, ако Ман Сити и Ливърпул са в някаква битка за титлата, според мен няма да има битка за титлата този сезон, но да видим, там ли е Манчестър Юнайтед в битката за титлата? Аз лично не бих казал, че Юнайтед е там, защото това би означавало Юнайтед да прескочи една фаза от изграждането си като стабилен, качествен отбор, а това не винаги е добре. Така че и въпросът е към вас. В коя битка точно е Манчестър Юнайтед? Напишете в коментарите. Един от най-трудните мачове за Арсенал от началото на сезона беше този срещу Кристал Палас. Може би 2 или 3 мача имаха Арсенал през сезона, в които отборът не изглеждаше перфектно. Тази с Ливърпул загуба с онзи фамозен гол на Собослай може би трябва да бъде сложена някъде в това уравнение победата срещу Манчестър Юнайтед и победата срещу Кристал Палас. И какво излиза? Че в 3 мача Арсенал не е перфектен и взима 6 точки. Ами това е шампионска форма, нека си го кажем. Арсенал пак с гол статично положение, никакви изненади в това отношение. Адам Уортън беше човекът, който сбърка за попадението. Имам чувство, че подцени малко ситуацията и просто остави Еберечи Езе да стреля, което беше абсолютно достатъчно за футболист от класата на Езе, за да се разпише. Аз се питам нещо друго обаче, защото пак ви казах, нали, Арсенал печели, няма да говорим само положително. Въпрос на време ли е да започнем да говорим за липсата на голове в Гьокереш? Защото липса на голове има. То лошото е, че има липса на положение за Гьокереш. Защо беше взет Гьокереш? Споменете си миналия сезон. Арсенал създаваше положения, но нямаше човек, който да ги вкарва. Нали така? Сега Арсенал създава положения, но не за Гьокереш. Тоест проблема изглежда в това Гьокереш да влезе в състава. В миналия матч на Арсенал имаше положение за Гьокереш, той ги изпусна. Сега, не говорим за чисти 100% ситуации, но все пак са ситуации, в които нападател от класата на Гьокереш трябва да може да вкара поне едното. В този двубой нямаше нищо и Гьокереш с една от най-ниските оценки, дали не е с най-ниската оценка в отбора на Арсенал, което не е изненадващо. Когато си централен нападател, когато нямаш участие в гол, когато нямаш участие в положение в матча, абсолютно нормално да има критики и да има ниски оценки за играта ти. Сега, една кратка, малко ще изляза от двубоя, но ще направя и едно сравнение между Гьокереш и Исак, защото това се върти в социалните мрежи много и ми се струва, че е важно да се каже. Исак в момента е в един абсолютно нефункциониращ отбор и не вкарва голове.
Докато Гьокереш е в лидера в висшата лига, в първият в класирането, в най-добрия отбор и не вкарва голове. Естествено, това не е само проблем на Гьокереш. Проблем е на Арсенал. Арсенал трябва да намери начин да вкара Гьокереш в играта. И тогава вече Арсенал ще стане още по-силен. Но за сега Арсенал е на първо място, с не лоша преднина в класирането пред втория, който е Борнемут. В битката за титлата ли е Борнемут, не знам, вие кажете, според мен не, но може би трябва да гледаме разликата спрямо Манчестър Сити и Ливърпул. А за тези отбори ще говорим след съвсем малко. Колко пъти се е случвало едно статично положение, една индивидуална грешка, един индивидуален проблясък да реши футболен матч? Стотици, хиляди пъти със сигурност, защото има толкова много мачове по света. Тук не говорим само за най-високо ниво. Но ето го момента, в който едно статично положение решава матч в висшата лига. Астън Вила победи Манчестър Сити и по този начин даде глътка въздух още една глътка въздух на Арсенал. Това не беше Манчестър Сити, който виждахме от миналите кръгове. И това беше Манчестър Сити, който виждахме в мача с Брайтън, в мача с Тотнъм. Един много такъв несигурен Манчестър Сити, който сякаш е готов да сбърка, готов е да загуби. И Холанд сякаш задължително има едно положение за гол в хода на двубоя, той обаче го пропусна. И аз не мога да се сетя за мач от началото на сезона, в което Холанд не е имал положение. Нали? Капитана на всички в фентазито този път не успя да се разпише и донесе само 4 точки с капитанската лента. Вила можеше да поведе с 2-0, но не успя да го направи. И това ми се струва като един акцент от двубоя, който се струва да бъде отбелязан, защото в подобни мачове Астън Вила трябва да може да вкара втори гол. Когато си срещу Манчестър Сити, срещу Юнайтед, Ливърпул, Арсенал, няма значение, трябва да можеш да вкараш следващия гол. Тоест в един момент идва период в мача, в който Сити ще създаде положение. Сити имаше някакви половинчати шансове, но и тя ги пропусна. Така че абсолютно заслужена победа за Астън Вила в този двубой и сега идва много интересен двубой в събота вечер, ако не се лъжа. Ливърпул с 4 поредни загуби в английската висша лига, домакин срещу Астън Вила с 4 поредни победи в английската висша лига. Страхотен матч, нали така? Нямам търпение за него. Първа загуба в историята на Евертън като домакин на Хил Дикинсън Стейдиъм и то доста тежка загуба. 0-3 срещу Тотнъм. Мики Ван де Вен вкара 2 гола. 2 гола от корнер. 2 гола от статично положение по принцип звучи като сериозен проблем в един двубой да допуснеш, защото дори да допуснеш един гол от статично положение не е окей, защото това ми се струва, че е някакси сезона на статичните положения. Знам ли, всеки вкарва статично положение, но това нещо решава мачове. И ето ви още един мач, в който статичните положения правят така, че Тотнъм да спечели. Мики Ван де Вен на мен ми беше на пейката в фентазито. Между другото, един от вас, от хората, които гледате тези епизоди, ми писа да говорим и за фентази. Да си показвам отбора, да говорим за фентази. Ако искате, напишете ми в коментарите, че ви е интересно и ще имаме един кратък сегмент, в който ще говорим и за фентази. Край на лирическото отклонение. При втория гол на Мики Ван де Вен, топката е изпратена в близост до вратаря. Тук обаче има нещо много важно. Тук не говорим за Донарума, който е почти 2 метра. Тук не говорим за някой висок вратар. Тук говорим за Джордан Пикфорд. 185 см, ако не се лъжа, или 183, няма значение. Не от най-високите вратари, това ми е идеята. И когато поставиш под напрежение вратар като Джордан Пикфорд в такава ситуация, той много често се пропуква. При удари от далечна дистанция също го знаем това, че е проблем за Пикфорд. Няколко много важни намеси, между другото, на Викарио. Някой би казал, когато си спечелил с 3-0, колко пък да са важни тия намеси. Да, тия намеси бяха при резултат 0-1, 0-2, имаше и при 0-3, която вече може да категоризираме все пак като не чак толкова важна намеса, но пък все пак за самочувствието на Викарио и самочувствието на Тотнъм е много важно, че не беше допуснат гол в двубоя срещу Евертън. Когато затвориш фланговете на Евертън, когато играта на Джак Грилиш не е това, което сме свикнали да виждаме, Евертън изглежда просто като един отбор, който пак ще се бори за местата между 10 и 14, да речем, знам ли някъде там. Но има моменти, в които Евертън изглежда много добре. Въпросът е кое лице точно на Евертън ще видим. А сега нека се насочим към Ливърпул. Тук държа да кажа, че ще направя анализ само на първите 60 минути от двубоя, защото и аз съм човек, както се казва, спрях си мача в 60-та минута. 95% го спрях заради това, което Ливърпул играеше или което не играеше и 5% заради 1-2 съдийски отсъждания. И тук държа да кажа.
С това, че казвам нещо за съдиите, не оправдавам Ливърпул. Не оправдавам Ливърпул. Сега, много е важно да се каже нещо за Ливърпул. Това продължава да бъде отбор, който тепърва се гради. Нали? Въпреки че бяха изхарчени 205 милиарда за нови футболисти, това е отбор, който има много нови сегменти, които трябва да заработят. Хора, играта е негледаема на Ливърпул в момента. Наистина негледаема. Аз за 60 минути видях толкова ужасни неща от Ливърпул, че аз не си спомням кога съм бил толкова категоричен за даден отбор в английската висша лига. За отборите от дъното не мога да кажа, че са толкова негледаеми, колкото е Ливърпул. Защото там очакванията са различни при тези отбори. При Ливърпул имаш футболисти, които са на световна класа. Ливърпул играе по този начин. И сега, ще направя един преход към един коментар от TikTok, защото той има много истина в себе си и аз лично съм склонен да се съглася с него до някъде. Той ми казва, не знам как се казва момчето, защото е някакъв бла-бла-бла-бла името, продължавай да твърдиш, че вината не е в Слот и цял сезон ще страдаш, че и другия ще си е така. Аз в нито един момент не съм казал, че Слот няма никаква вина. Слот има вина. Треньор винаги има вина. Особено когато си в такъв отбор като Ливърпул, особено когато си подкрепен финансово толкова много, Слот няма как да няма вина. Слот има вина. Въпросът обаче е, че не трябва да се отказваме в първият по-труден момент от Арне Слот. Просто не работи така в футбола, хора. Иначе всеки отбор щеше всеки сезон да се сменя треньорите. Критикувайте Слот колкото искате. Аз за сега не го критикувам, защото знам, че и той самият е в трудна ситуация. Защото Луис Диас, че и Дарвин Нунес, че и Трент Александър-Арнолд са важни футболисти, които напуснаха Ливърпул и в момента те трябва да бъдат заменени. А в момента Конър Брадли просто не е Трент Александър-Арнолд, Фримпонг е контузен, Исак не е във форма, Коди Гакпо, окей, той е във форма, но пък е единственият заедно с Собослай, може би, който е във форма. Просто нека се върнем малко по-назад. И така обичани от абсолютно всички Юрген Клоп. Той имаше период през 2021 година с 6 загуби в 7 кръга. 5 от тези загуби бяха домакински. Но пък някои от вас много удобно са го забравили това нещо и сега единственото, което ви е в устата и в ръцете да го пишете в интернет, е свързано с Арне Слот. Нека си кажем фактите. Юрген Клоп също имаше такъв период. Той беше заради много контузии, факт, но пък го имаше този период. Просто нека да не го забравяме. Така че, отборът изглежда ужасяващо в защита, 14 допуснати гола в 9 кръга, абсолютно потвърждават това нещо, но нямам какво повече да кажа за този двубой. Нека да кажа нещо за Борнемут, нека да кажа нещо за Брентфорд, защото Брентфорд в началото на сезона беше сложен като едва ли не един от сигурните изпадащи, заради това, че треньорът по статичните положения е този, който е менеджер на клуба вече. Брентфорд с много работа, с много енергия, най-вече с домакински победи, в момента е там, където трябва. Далеч от зоната на изпадащите и, честно да ви кажа, откри един страхотен нападател в лицето на Игор Тиаго. Тиаго имаше шанси срещу Ливърпул да вкара, не го направи, но пък Тиаго наистина върши страхотна работа в Брентфорд. Така че, добри думи за Брентфорд, нищо няма да кажа повече за Ливърпул, ще видим какво ще стане в следващия матч. По този начин ще завършим видеото. Имам едно предизвикателство към вас. Можем ли този път да съберем 150 харесвания на видеото, защото все ни бягат тези 150 харесвания. Искам да видя дали сега можем да ги съберем. Казвам го в края на видеото, за да може тези, които са останали до края, да харесат видеото. Много съм ви благодарен за подкрепата. Ще се видим съвсем скоро. Чао, чао!